С каква техника не започвай? Ако започваш с видео и първото нещо, което гледаш са камери за 1000 левове, спри за момент. Не защото камерата не е важна, а защото камерата може би не е най-важното нещо в момента. Виждам го постоянно. Хора, които искат да започнат да се занимават с видео и още преди да са заснели първия си кадър, вече са затънали в спецификации, ревюта, уебсайтове, коя камера има по-дълбок dynamic range, коя камера има по-добър автофокус, коя снима в повече frames per second и всякакви такива спецификации. И според мен, общото между тях е страхът. Страх да започнеш с това, което вече имаш. Страх, че няма да изглеждат достатъчно професионално. Страх, че ще бъдат сравнени. Ще дам една аналогия и ще се опитам да не обидя никого. Като малък карах планински колелета и виждах два типа хора на трасето. От едната страна начинаещи с колелета и екипировка за десетки хиляди левове, каски, протектори, окачване от космоса. От другата страна също начинаещи, но с абсолютно entry-level колелета, скърцащи скорости, нещо не работи по колелото, обикновени гуми и така нататък. И по средата беше пътеката, скоковете, трасето, трудните участъци. И искам да ви кажа, че момчетата с ефтините колелета ги убиваха на трасето по умения и контрол на колелото. Защо? Защото бяха карали, бяха падали, бяха се учили. Истината е проста и малко неприятна. Скъпата камера няма да те направи по-уверен. Скъпата камера ще накара да мислиш повече за настройки. Ефтината камера ще накара да мислиш повече за кадъра. Скъпата камера може да ти даде комфорт. Ефтината ще те кара да взимаш решения на момента и да мислиш критично и креативно. Къде да застана? Как пара светлината, понеже не носи осветление със себе си? Какво да остава извън кадър? Как да използвам това, което вече съществува? Ще дам нещо конкретно. Ако снимаш с ограничена техника, ти започваш да търсиш естествената светлина. Започваш да обръщаш внимание на сенки, на прозорци, на това в колко часа денят изглежда най-добре. Ако нямаш стабилизация, се учиш да стоиш стабилно. Ако нямаш много обективи, се учиш да се движиш. И това изгражда характер и умения на терен. Не ме разбирайте погрешно. Аз не съм против хубавата техника, но тя трябва да дойде след умението, а не вместо него. Снимал съм видеа с по-скромна техника и клиентът е бил по-доволен от пътите, в които съм бил с по-скъпата техника. Защо? Защото видеото си е свършило работата. Клиентът това го интересува, но това е друга тема за друго видео. Та не започвайте с най-доброто. Започнете с най-честното, с това, което имате, направете една симбиоза между вас и вашата камера, която имате в момента. Ако можеш да накараш кадъра да работи с малко, представете си какво може да направите, когато вече имате повече. Но не избързвайте да стигнете до този момент. Изградете умения, критично мислене, работа на терен и всякакви такива други малки дреболийки. Та така, дързайте, снимайте, техниката ще дойде, уменията си остават и се прехвърлят и върху по-новите камери и техника, оборудване.